На живо. Бях малко дете с големи мечти, но времето отмина и пораснахме, нали? Дойдоха и проблемите и грам не ме подминаха. Срещах се с приятели, бая от тях заминаха. Седяхме си по пейките пред блока, чакахме да дойде вечер и да пуснат тока. Да почваме на жмичка, да се гоним, да броим. Стражари и апаши, брат ми, бях неуловим. Стреляхме по гълби с фуники и тръба. Майките се карат за поредната беля. Къща на дървото беше нашия творец. Беше построена сякаш правия творец. С годините все повече ми липсва моето детство. Децата да ни чуят, да им оставяме наследство. Да можем да ги пазим, просто пътя да не сбъркат. И за тоя трак с усмивка да си спомнят след време, когато се обърнат. Когато се обърнат, Добро утро, Северозапад продължава. Слушате ни на живо и по Хит Радио Гама на 96.7, както и по радио Мелодия Силистра на 105.8 FM. И както видяхте и преди малко и се досетихте, това, което чухте, е новото парче на Алекс Милс, което се казва «Бях малко дете». Коренно различно от това, което представи преди два месеца всъщност, Алекс? Няма два месеца. Малко върнал беше представяне на Скача Мас, сега е Бях малко дете. Между другото, Скача Мас стана тотален хит във Видин. Не знам на други места къде. Даже наши зрители се обаждаха да питат след като пуснем парчето. Слушатели по-скоро. Добре. Бях малко дете. Текстът отново е твой. Разкажи ни повече за самата песен. Ами текстът е мой, естествено, че е мой, защото разказвам реално за моето детство, моят живот, как сме израснали с приятели. Това е бях малко дете, от деца, как сме играли на жмичка, на стражария паши, на кър пред блока, в последствие вече подрастването ни, че вече всеки си е поел по пътя, някой е тръгнал и заминал в чужбина, други са поели, нали, по кривия път със среща, са започнали, нали, да използват наркотици. Дори точно споменавам в песента, че мой приятел, нали, почина реално от пороци. И това е бях малко дете, просто идеята е и в припева Стефано го пее, текст, който пак аз съм го направил и съм искал да кажа на децата, ако могат да се слушат, да не ги употребяват тези неща. В смисъл, не можем да го спрем, но ако може да го предотвратим, би било добре. Доста добре казано, бих казал аз. Добре, разкажи ни повече. Това, което виждаме в клипа, е, че ти си имал едно прекрасно детство. Не мога да се оплача. Детството ми беше страхотно. Дори самия клип, в началото на клипа, стартира с сина ми. Това е моят син, също се казва Александър. Идеята беше на клипа да пресъздадеме аз като малък. Той е реално играе моята роля, аз като дете, след това обръщайки се, вече аз като порасъл с моите приятели, четирите деца, които са на фокус в клипа, реално след това ни дават след време като порасна екак. Добре. Как реагират меломаните на песента? Тя, доколкото знам, преди колко време излезе, съвсем скоро май беше. Някъде в средата на февруари, 3 или 4 дата, ако трябва да ги сравна с Скача Мас, доста по-добре реагираха. На Скача Мас имаше и много негативни, нали, коментари, докато на бях малко. Ами, различни хора, различни виждания, различни мнения, няма как да кажа защо. Хубаво е, че ги има коментари, защото щом има, нали, хейтери, значи някой не забелязва и се движиме в правилна посока. Докато в детството
нямаше толкова, даже не кажа, никъде не срещах негативен коментар, но напротив, някъде всичко беше, че е много, много окей песента, на всички много им харесва. Дори в момента, ако се отвори клипа в YouTube, няма нито един, нали, дислайк, всичко е на лайк нагоре, нито един дислайк. Само позитивни коментари, всички я харесаха. Много хора, които даже въобще не ги познавам, ми писаха, че са очаровани от песента, че не се очаква някой да направи нещо така да го пресъздаде от детството. Да, чудесно е, наистина. Да, къде сте снимали всъщност? Мястото е пак така... Мястото е обеля, реално, буквално пред блока ни. И над блока ни. Добре, но много наистина много заребяващо парче. Кажи ми нещо подобно да очакваме ли скоро от теб? Подобно? За детството не знам. По-скоро може би нещо така ми се върти в главата за приятелството, за отношенията между хората. Нещо много важно, да? Да, това по-скоро ми се върти в главата. Детството, нали, минахме го вече. Ако ни дойде друга идея за детството, пак ще я реализираме, но да, имаме още вече няколко проекта задействани, задвижени. Не само, не като самостоятелна песен, с няколко човека ще правим дори парче и така. Как един независим изпълнител успява да се пребори с конкуренцията от изпълнители, които работят за големи, как да го кажа, лейбъли? Не се стара да се боря, не се опитвам да се боря с нито един човек. Даже според мен в някакъв момент някой от тях може и биха ме поканили да направим обща песен. Права го абсолютно за мой си кеф, това си ми е хоби, не го работя професионално. Това е хоби, което си го движа просто така от кеф на душата, каквото стане това. Не се боря с конкуренция. Напротив, те може би в някакъв момент ще се боря с мен, но не мога да кажа какво ще стане за напред. Да. Разбрахте. Повечето рап изпълнители започнаха да пеят чалга. Ти как гледаш на това? Да ще си запазя коментара. Ами... Има някои сполучливи, нали, на Криско и на Тони Стораро, примерно, парчето очудващо даже ми хареса. Смисъл, самата тоналност, Тони Стораро е голям човек, нали, глас голям е, не мога да кажа, че шо ме чалгар, нали, иначе нищо не става от него, напротив. Много хубаво им се е получило. Онзи ден в друго предаване чух една обща песен на Тото и на Софи Маринова, също много хубаво се е получила. Не мога да си кажа мнение дали ми харесва или не, защото би било малко банално да го споделя, но има някаква сериозна тенденция, може би ще стане нов стил рапочалга, ли? Не знам как може да го кръсна. Рапочалга? Звучи доста добре. Кралга, нещо такова. Да. Питам те, защото това, което наблюдавам в балканските страни, че масово R&B парчетата клонят към ориенталско. Дали това е някаква нова тенденция? Как би коментирал? В България определена тенденция, в другите държави това, което съм забелязал и го виждам, арабски ритми, има афробитове, които са много хубави, дори аз съм харесал някои афробитове. Които са много мелодични и може би ще направя, ще пусна някоя песен, но това не е чалга в никакъв случай. Чалга изпълнители правят с рап изпълнители. Самия ритъм няма. Разбирам. Да не вземе да направиш новата Йерусалема, която да се слуша по цял свят. Новата, кой не те чух, извинявай. Йерусалема, знаеш, че сега тая песен навсякъде я танцуват, пеят. Да. Така е. Добре. Колко бързо ни мина времето, аз ти наистина пожелавам успех на песента и на теб като цяло и ще очакваме новата песен. Да видим този път, приятел. Да видим за приятелството. Добре, да видим за приятелството как ще се получи. Много ми е любопитно, защото е тема, която е много актуална напоследък. Още не сме задвижили, преди нея ще пусне сигурно 2-3 други песни. Специално за приятелството, дори един мой личен приятел ме помоли да направя. Той каза, аз искам да ти напиша текст,
ти да го пресъздадеш в, нали, в рап вариант и да си измислиш на музика и просто иска да направиш. Той е учител, тъй че доста неща може би има какво да каже спрямо приятелството, като и аз ще си вкарам мои идеи за приятелството и така ще стане според мен хубава песен, но има време. Ще я представим. Ще чакам с нетърпение. Благодаря ти още веднъж за това участие. Благодаря. Алекс Милс за новото си парче «Бях малко дете», а сега за всички пораснали деца е време за реклами.